Уе! Да. Младите пред него не предат. Той знае колко на кого е длъжен. В краката му лежи на два светът. И на 60 мъжът е мъжта дрънка. И нищо повече не му е май. Красива в костюми, в стари дънки. И всичко е прочело от край до край. Мъжът ли на 60 е олимпиец? Не слиза той от своя връх висок и винаги готов е да изпие бутилка водка вместо чаша сок. Мъжът е на 60 мъж на място и 2200 знае на изуст. Дори със себе си той е наясно, с опасен уми и слънчен вкус. И на 60 мъжът е дялън камък и повече от всякога ербаб. А що ме подкрепено женско рамо, то в него има още, още много хляб. Мъжът и на 60 е победител, все повече на всичко е готов. Особено отново да залитне в поредната убийствена любов. Момчетата стават мъже, но после отново момчета. Гледам, правят същите глупости, но е различен сюжет. Отново вярват в снежанки, но без да вярват в джуджета. И предпочитат барбекюта вместо захарни петлета. Моната им изразява се в белите мустаци. И вместо сок си пия водката с чичаци. Уж знам всичко, но от тях имам какво да науча. Какво не трябва да правя и каква змия да уча. И щом те са младежи, значи аз съм още тинейджер. А Чък Норис те първа кандидатства за тексаски рейнджер. За тексаски рейнджер. Мъжът ли на 60 е победител, все повече на всичко е готов. Особено отново да залитне в поредната убийствена любов. Мъжът ли на 60 е олимпиец? Не слиза той от своя връх висок и винаги готов е да изпие бутилка водка вместо чаша сок. Бутилка водка вместо чаша сок. Бутилка водка вместо чаша сок. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ha ha ha.